Здравейте, хора! Аз съм Михайла и днес ще си поговорим за една много любима женска тема и това е момичетата в цикъл. Всички момичета в цикъл сме невменяеми. Значи, какво ти да си говорим, ние сме наистина невменяеми, досадни, противни и т.н. Но това все пак е нормално, нали? Това не можем да го предотвратим. Ако трябва да бъда честна, аз така си изливам емоциите, които съм събрала за един месец. Аз, по принцип, съм от момичетата, които преди цикъл стават най-заядливите на света. Мисъл, просто е така, заяждам се. Що не? Дразниш ме. Се заям. Карам се с някой. Винаги се карам с някой. Разбира се, поглъщам целия ходилник. Може да помоля да ми вземеш два пъти крилца, шоколад, бомбони, кола, вода, топла вода, ако може да е вряла. Искам някакси джънк фуд да ми вземеш, няколко сандвича, три сандвича, чизбургер, картофки малки, един течен шоколад, ако може. Искам и едни желирани бомбони, пуканки, корнфлейкс. И да, ще може ли? Добре, защо трябва винаги да ме оставяш в трудни моменти? Всяка една от нас, разбира се, в цикъл е някакси фул с емоции. Всички емоции на планетата Земя, които съществуват, ти ги изпитваш. Някакси между 2 и 3 минути някакси всичките наведнъж ги изпитваш. Избивате, разбира се, много често на обичам някой, на никой не му пука за мене, някакви е такива, в които някакси е сърцераздирателни, не на всякаква тема. Що е толкова студено в тази стая, бе? Добре, бе, няма ли някой да ми отвори прозореца? Добре, бе, отворете ми, бе! Горещо ми е, не видиш да те лебат и жегата! Сапа ми е студено. Искам да умра. Е, хора, предполагам, абсолютно на всеки му се е случвало това. И, всъщност, никой не трябва да ви обръща внимание, наистина. Аз, когато съм в такова състояние, аз съм уязвима, някакси се филмирам от всичко, приемам нещата по коренно различен начин. Човек сякаш е неадекватен по време на цикъл. Затова хората трябва да знаят, че това не е защото, нали, не е нарочно. И аз винаги, когато по време на цикъл съм се филмирала за някакви неща и съм правила или съм говорила някакви глупости, нали, след като вече е преминало, аз буквално съм се сещала и съм осъзнавала, че аз добре ли съм, какво ми е ставало. Ама то е ясно какво е. Затова, хора, когато видите някоя момиче в цикъл, просто не се заяждайте. Много мраза, когато се карам с, например, гадже и той ми каже: ти да не си в цикъл. Не, много мраза, не съм много мраза, никой да ми кажа направо. И да съм в цикъл, какво? Пак не си прав. Така че, момчета, избягвайте да го казвате това. Сега ще ви покажа една ситуация, в която някакси наистина всичко те дразни. Буквално всичко те дразни. Ще си звънна на гаджето. Много ми липсва. Ало, беби. Липсваш ми. Много те обичам. И аз те обичам, беби. Много. Отвратителен ти е гласа, човек. Се чуваме после. Бати противния глас има този човек. Обърви го. Яжте си, докато сте в цикъл, почивайте си, изливайте си емоциите. Аз ви го казвам като момиче, по-добре да си излеете емоциите тогава, защото аз наистина се чувствам по-някакси пречистена след това. Сякаш съм си
сякаш съм била на спа. Това е много странно. Не знам дали на другите, не знам дали на вас се случва, аз сякаш съм почнала на ново нещо. Не знам какво. Чувствам се просто по-добре. Но истината част по време на цикъл съм като пребита. Ох, много ме боли корема. Кво ми се смееш, пъти, бе? Само ми се смеят всички. Ох. При мен е много тежко. Предполагам и при много други момичета е така, но на мен ми е много тежко. Ако трябва да бъда честна, много мраза да съм в цикъл, само като знам, че ми просто наближава и ми иде да се метна от 18-ти етаж. На мен ми се е случвало да припадам от болки, буквално не защото е изтекло много кръв, а защото ме е боляло до такава степен, че съм припадала. И затова винаги си изливам с цялата емоция, защото предпочитам да си излия всичко и не да припадам. И обичам да си похапвам, защото така ми минава. И да си гледам сериалчета, да си почивам и гледам да не общувам с много хора, защото става голям проблем. Много голям проблем. Съобразявайте се с нас, моля. Не се обижите, когато сме ядосани по време на цикъл. И наистина един съвет. Не дразнете по време на цикъл, смекчавайте си. Просто си замълчете. Значи крещете през всеки един друг ден, но не е пекло на цикъла. Хора, лайквайте, шервайте, коментирайте и това беше от мен. Чао!